Защото тая на Камения Кондова, аз рядко си позволявам да напиша, в смисъл, прочитам хубави неща, в смисъл, не че не се вдъхновявам да се опра така по авторова идея да пише нещо. Много рядко си позволявам, сега си подмет, моля да бъда изменен. Нещо превод написах пак за твоите да се отправя какво е, знаеш, по паралели. Другото беше... По цялата работа разбрах само, че се извинява, че го е написал. За стихотворението за Байгълди, как беше, как се казваше на стихотворението? Не знам. Да, Байгълди направо. Любимата е само на ръка, но не е под ръка при каждом спомен. Преди напълно да я отрека, светът скимти, разяден и поломен. Пръждосва се, тя дращи с дрезгав глас, тъй както нощен драше се гърба ми. И аз уж тръгвам, а си правя пас. По нервите й ходя с налъми. Дали съм бух? Аз чувам по-добре от келнер, алчен бежен или влъхва. Любимата след малко ще простре душата ми отвънка да изпръхва. Ще стъпча в аз, но тя ще се смълчи, понеже аз правило не пушах. Скашкано из нейните очи, сърцето ми ще тъпне като круша. И пак ще съм любимия и мъж, завърнал си от гробищата с цвете, когато зърне в мрака изведнъж, как кризата ми бяло знаме свети.